господа, уважаеми общински съветници! Откривам днешната сесия на община Якимово. Има 5 допълнителни докладни към основния дневен ред. Едната допълнителните от доктор Георги Миланов Георгиев относно разценките на пътуващия персонал в община Якимово. Другата докладна записка пак е от доктор Георги Миланов Георгиев относно отдаване на наем от наем бившата автоспирка с площ 35 квадратни метра за заведение за хранене, отдих и туризъм. Другата докладна записка пак е от доктор Георги Миланов Георгиев относно допълване на списъка на пътуващите служители в община Якимово. Другата докладна записка е от мен, председател на Общинския съвет Ян Боянов Георгиев, относно обсъждане на върнато решение от областния управител. Другата докладна записка е от директора на СО Петър Верон Клавдия Илиева, даване на съгласие за формиране на паралелки с по-малък брой ученици за допустимие, който е съгласен колеги да влезат допълнителните докладни към основния дневен ред и за. Против, въздържали се, няма 11 за, 0 против, 0 въздържали се. И да преминем към дневния ред на сесията. Първата докладна записка от доктор Георги Миланов Георгиев, кмет на община Якимово, относно приемане на годишен план за социалните услуги, финансирани от държавния бюджет за 2026 година. Имате думата, колеги. Никой няма да мине към гласуване. Който е за, против, въздържали се, няма 11 за, 0 против, 0 въздържали се. Другата докладна записка от доктор Георги Миланов Георгиев, кмет на община Якимово, относно приемане на годишен отчет за изпълнението на бюджета за 2024, годишен отчет за изпълнението на сметки за средства от Европейския съюз за 2024, годишен отчет за състоянието на общинския дълг за 2024 година и отчетна информация по член 14, алинея 2, точка 2 от Закона за публичните финанси на община Якимово. Да преминем към гласуване. Който е за, против, въздържали, няма 11 за, 0 против, 0 въздържали. Другата докладна записка е пак от доктор Георги Миланов Георгиев, кмет на община Якимово, относно допълване списъка на капиталовите разходи. Който е за, против, въздържали се, 11 за, 0 против, 0 въздържали се. Другата докладна записка пак е от доктор Георги Миланов Георгиев относно прехвърляне на временен безлихвен заем от бюджетна сметка към извън бюджетна сметка на община Якимово за финансиране на плащания по европейските проекти. Който е за, против, въздържали се, няма 11 за, 0 против, 0 въздържали се. Другата докладна записка пак е от доктор Георги Миланов Георгиев, кмет на община Якимово, относно внасяне на предложение на кмета на община Якимово за трансформиране на средства от целева субсидия за капиталови разходи в целеви трансфер за финансиране на разходи за неотложни текущи ремонти на общински пътища и улична мрежа. Който е за, против, въздържали се, няма 11 за, 0 против, 0 въздържали се. Минаваме към допълнителната докладни записки, които включихме в днешния дневен ред. Докладна записка пак на доктор Георги Миланов Георгиев, кмет на община Якимово, относно разценките на пътуващия персонал в община Якимово. Който е за, против, въздържали се, няма 11 за, 0 против, 0 въздържали се. Другата докладна записка пак е от доктор Георги Миланов Георгиев относно отдаване под наем на бившата автоспирка стая с площ 35 квадрата и придаваемата част по регулационен план